Здравейте, хора! Това ми е първото видео на Fortnite. Не второто. Първото ми беше от PlayStation. Така. Който ми дисане. Ако имам видео, ще имам обърна кипта. Ето ви го добавям. Така. Искам да се абонирате за канала ми. Аз съм от телефон. Че в момента PlayStation не мога да играя от него. Не е при мен. Като той да не беше честно. Сега не знам. Напълно не графиката. Пак на телефон. Падне. Имението на майда си. Набълкали, не знам. Мисля да снимам повече на Fortnite. Виждам. Бухалка. Yes. Май. Така. Да гостим мой. Какво? И ботката му уби пати. Добре. И що? Метна нещо. Unblock. Unfriend. Този е много слаб. Скел лава Бербот Мун. Много е вкусен. Ако сте от град Перник, има го на моста в двете статуи в парка. Има едно магазинче ли е, до един зоомагазин на срещу моста с двете статуи. Е там е. 1,30. На клипа много ще бъде, ама... Бам, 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 бам. Моста.
Хора, искам да пишете в коментарите дали искате на баба Грани да правя поредица. И на баба, и ако искате баба Грани с дядото, ще уреда нещата. Даже мога да тагна един мой приятел, ако може да се тагва. Да дойде да се срещне някъде, да правим видео и да го последва. Не сте ейбот с минута. Искам честно в коментарите, без да лъжете. Аз си признавам, че само един път и то беше без да искам. Взимай да ги дам бата. Ще питам един въпрос, аз добър съм. Телефонът съм чак толкова добър. От PlayStation съм си добър. Съм бухалка, те викат бихалка. Това върви някой по-велика изобщо. Може да лазък. Аз му казах лазък да ми даде. Нищо. Аз съм шел по телефон. Добре. Така, абонирайте се за канала, ако още не сте. И моля ви, абонирайте се. Моля. Ако искате лайковете не са ми важни. Абонатите. Така че от мен, бай-бай, отивам да обработвам. Айде, едно поздравче за всички. Благодарам. Айде, чао.